Татко, айде да си лягаме. Айде да спиме. Какво правиш там? Тата. Какво правиш там, тате? Тата. Водата? Яя. Вода! Яя. Яя ли има там? Какво има там от другите стена? Тате. Не, татко, отмивката! Не отмивката! Не е вода от чешмата да пиеш. Добре, хубаво. Ма не ми се къпе на мене са. Искаш ли да се къпеме? Да се къпеме искаш? Си гушиме ли?